пазарджишкото село Величково възстановиха един малко позабравен обичай, който се практикува при продължителна суша, за да завали дъжд. Напука ли се земята от безводие и дни наред не капва капчи са дъждец, а по небето не се явява никакво облаче, за милост от Господа се извършва обичаят Герман. Погребването на символичното тяло на Герман, направено от кал, е отчаяният вопъл на човека, наказан от небето с убийствената суша. Обичай е известен все с мъжки имена – Георги, Гошо, Гечо, Драганчо, Скалоян, по името на антропоморфната мъжка фигурка, която се прави по време на обичая. Провежда се след обичая Пеперуда, но може да бъде изпълняван и самостоятелно. Разпространен е в северна и в части на Южна България. Не е случайно, че сме избрали точно тези два обичая. Те са летни обичаи и са свързани с нашият празник на селото, с Илинден, който знаем, че е покровител на силите, градушки, ветрове и така природните сили. Затова ние сме изключително щастливи, че това се случи в нашето читалище. Самодейците ни са много вдъхновени. Формациите на читалище Отец Паисий представиха обичаите на празника на Величково в рамките на концерта-спектакъл «Красотата на българския фолклор». Благодаря на нашите самодейци, на нашите ръководители за цялото усилие, което полагат да прославят Величково в цялата страна. Благодарим ви! Весел празник на всички! Бъдете здрави и благословени! Фолклорният спектакъл, който даде възможност за изява на самодейните танцови и фолклорни групи при читалище Отец Паисий 1930 в Величково, бе финансиран по проект на Национален фонд култура. С предоставените средства в размер на близо 15 000 лева бяха закупени общо 24 тракийски северняшки носии за дамите, както и бавки, а за момчетата са осигурени нови елеци. В формациите на читалището участват над 45 жители на Величково на възраст от 8 до 80 години.